Слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти, че ни подаряваш и днешния ден. За всичко Ти благодариме, и за водата, и за хляба, и за снега, и за всичко, защото Ти така си наредил цялата тая вселена. Господи, имаме едно чудесно обещание, че ония, които вярват в Твоя Син, Отче Святи и Праведни, ще наследят тая земя, която ще бъде осветена, очистена, променена. Но Ти искаш от нас да внимаваме на живота си, да се променим, да се покаяме, да не вървим по пътя на света и на греха, защото от другия път води във вечна погибел. Господи, смили се за тия, които са в потеснение, които са болни, ето на всяка крачка, всеки дом има болни, страдащи, измъчени души, войни, синове не се покоряват на бащи, на майки, жени не се покоряват на мъжете си, мъжете се карат и се бият. Ние те молиме, Боже, смили се на този народ, отново и отново те молиме, заради маничките, заради тия, които не познават и не знаят какво е грех, пощади и нас грешните, помилвай ни, благослови това събрание, Господи, смили се за нас. Макар и малко да сме, Ти казваш, не бой се, мало стадо. Отец ми, благоволи да ви даде царство. Благодариме Ти за това благоволение, Отче Святи и Праведни. Молиме Те, Душе Святи, със силата на изцелението, смили се за нас, действай в това събрание, изцелявай болните, немощните, утешавай наскърбените. Мир давай на ония, които нямат мир. Сън дай на ония, които нямат сън. Господи, благослови ни. Дай здраве и сили на целият Твой народ. Милост, Господи, за брат Латин, за съпругата му и цари колената и краката й. Милост за Божидар, Господи, и цари крака му. Помилвай го и отвори път за уреждане на операцията, ако това е необходимо, молиме Те за брат Пламен, за съпругата му, мир, дай в този дом и особено Те молиме сега и за майка му, която е с чупен крак, да зарасне правилно, да няма проблеми, за брат му, който е пред изпитание и пред операция, смили се за него, помилвай го. Господи, смири се за брат Христо, за Панчо, смири се, Господи, за Ясен, смири се, за сестра Станка и нейния дом, благослови от свети. Господи, милост и за Павел, той е самотен, милия, смири се и за него, за сестра Ваня и дома и дъщерите й. Милост за брат Георги, милост за малката. Петя, и цари окото, и цари крака и Господи, смили се за нас грешните, помилвай ни и благослови ни. Молиме Те, Господи, и за тия люди, които са ни дали тук, списъка да се молиме няколко души, за Яни в Бургас, върни го в живота, освободи го от бесовете, милост за Йосиф, освободи ума му, милост за слави. Господи, благодариме Ти, че техния неговата жена си е намерила работа. Молиме Те за дъщеричката им. 4-годишна има проблеми. Молиме Те за Сандра за пълно изцеление. Молиме Те за Мариан, за краката да го изцериш. Молиме Те за здравка. И сина и Петър, молиме Те за свещеник Димитър в Чикаго, милост за Георги, има болки в главата, молиме Те за Васил, Господи, има, намира се в прединфарктно състояние, молиме Те за Георги, който в момента е получил инфаркт. Молиме Те за Захари, благодаря Ти, че е по-добре, че ходи по планината. Молиме Те за Любослав, Господи, ето това е на периоди, идва атака върху него.
Молиме те за Нора и за баба и трети инсулт е получила. Благослови тая баба. Господи, а Норчето я опази. Народа казва, болен ли си бил, болен ли си гледал. Бъди с нея там в този труден момент и Чичо е в болница. Предстои му операция от жлъчка. Господи, смири се на Твоя народ, на Твоите люде. Милост, Господи, за домовете ни, за роднините ни, опази домовете ни от крадци, от разбойници, от лъже Христи, от еретици. Църквите ни опази, Господи, слава да бъде на името Ти. Бъди с нас и в това наше събрание. Молиме Те за Твоята благодат, за благословение, за изцерение, за изобличение. Господи, смили се и помилвай ни. Амин. Айде да се помолим за само час. Нема. Господи, ти знаеш живота на тая твоя рабиня. Ти си творец на човека и всичко знаеш, защото ти вездесъщ, но ние вярваме в тебе, че си и всемогъщ. Каквото тази твоя рабиня ти се грешила, от малко детенце до днес, молиме те да я поръщи с кръвта, да Господ Исус Христос да я очистиш, да я осветиш, Господи, и в Твоите рани да бъде изцерена. Ако има върху нея клетви и проклятия, заклинания и самата тя е клела, прости, защото го е направил незнание, моля те, вдигни клетвите и проклети и завери ги с благословение. Молиме те, допусти се до нея и цери, Господи. Мило стори за нея, помогни и цери стомаха и коремната област, и цери колената и краката и дигни я, да бъде здрава, да се обслужва и да се обслужва семейството. Господи, мило за тая душа. В Твоите ръце оставяме и Те молим, вземи я в Твоите ръце и помилвай. Всички болести и зли и нечисти духове в името на Господ Исус Христос. Ви заповядваме да напуснете духа, да напуснете душата, да напуснете тялото, да напуснете дома и да отивате там, където Бог е определил място за вас. Амин. Една черна котка. Изцяло черна котка. Значи един десен бос крак с джапълка, обаче джапълката остава нека черна следа. Война има нещо, ти с някой воюваш. Карате ли се? С комшиите. Трябва да ги прощаваш, оттам нямаш мир. Ти ги прощаваш, защото ако ти ги кълнеш, клетва ти дойде по теб. Бъди абсурдно си, вето плавен, че ти кажеш. Майка му е прокляла комшиката, тя е паднала, чупила си изтрива и на другия ден и тя си изтрива. Не, аз съм пък за мен е тая, как си казаш там, пророчеството на Божия църква. Теб Господ ще те накажа и защото си писал някакви книги. Прибрава се, къщи панал, постови си сухилка. Бог не ме наказа, не е. Внимавай, ако кълнеш. Може да се... Кво ще разправя? Кво те ли те дам сухил? Кво те ли? Проблемът ми е там, не мога да се видим, мога да се разбираме. Не мога да се разбираме. Защо? Искат да ви изгонят? И нещо има. То не може без причина. Народът казва, с един човек гарантия не става. Трябва това. За децата. За децата. С децата мога да се реагира. С децата. С синове ли беше? Да, има. Двама сина. Двама сина. Не мога да се реагирам с децата. Децата не се вярваш до децата. Ема нищо, вярваш ти, не вярваш ти. Да. И не може да кажеш на сила за това. Thank you.
Трябва да видя Африка, това е да има. Да. Това е, което мога да ви кажа. Черната котка дух ли е? Дух е. Босите крака означава, че не е в мир с някого. Не е в мир с някого. Ами добре. Вие изпеяхте песните. Така. Стигнахме до невъзможно е да се шеста глава, второто обаче, ако и да. Шеста глава от къде? От евреите. От девети стих нататък? От девети, да. Ако обаче и да говориме така, надяваме се от вас, възлюбени, за нещо по-добро, нещо, което води към спасението. Защото Бог не е неправеден да забрави това, което извършихте и любовта, която показахте към Неговото име, като послужихте и още служите на светиите. И желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Да не бъдете лениви, но да подражавате ония, които чрез вяра и устояване наследяват обещаните благословения. Защото когато Бог даде обещание на Авраама, понеже нямаше никого по-голям, от когото да се закълне, закле се в себе си, казвайки: наистина ще те благословя премного и ще те умножа и преумножа. И така Авраам, като устоя, получи обещанието. Защото както човеците се кълнат в някого по-голям от тях и клетвата дадена за потвърждение на думата тура край на всеки спор между тях, така и Бог, като искаше да покаже по-напълно на наследниците на обещанието, че намерението му е неизменимо, си послужи с клетва. Така, защото чрез две неизменими неща, в които не е възможно за Бога да лъже, да имаме голямо насърчение ние, които сме прибегнали да се държиме за поставената пред нас надежда, която имаме за душата като здрава и непоклатима котва, която прониква в това, което отвътре завесата. Където Исус като предтеча влезе за нас и стана първосвещеник до века според Мелхиседековия чин. Амин. Така може да седнете. Деветия стих. До 9 стих говорихме за предупрежденията, които Господ дава на вярващите, че има опасност да отпаднат. Има вероятно всеки един от нас да отпадне от вярата и да загуби тия големи обещания, които Господ даде на ония, които повярваха в Него. Но веднага казва, Бог не е несправедлив, та ония, които са служили на Бога, които са вършили добри неща
в Неговото име, Той да ги отвърли. Има един католически писател, Тома Кемпински се казва, неговата книга «Подържание на Христа», той пише: и най-малкото нещо, ако си направил или си изговорил, или си защитил Господ Исус Христос, Той богато за това ще те възнагради. Какво? Телефона. Нека си звъни. Абе, тия хора ще го изключат. Кажи. Ало, да, кажете. Ще го оперират ли? Добре, е, ние се молихме, сега се молихме за него, е сега преди малко. Добре, пак се молим. Цецка на Васил получила неко запушване пред инфарктно и лекарите са казали, че има запушване артерия в сърцето, може би ще му направят операция или нещо. А Васил или Цецка? Васил на Цецка, бе, на Тони баща. Господа покажа ли? Нощеска, Нощеска е получил. Вчера беше на как беше на бърза помощ? Не, вчера ли? Вчера беше на бърза помощ, молитви се. Даде, бил е там, но Щески изведнъж му е станало лошо. През нощта е извикал, натисни ме, тука нещо ме боли, сърцето дето е. Бе, натискай, бе, какво да натиска, то още по-лошо. Трябва да се внимава, защото един наш там роднина, абе, нещо тука сърцето ме боли, я донеси нещо и тя служила една така, на печката имало една тухла, топла, служила му там тухлата и той казал, нещо топнавате и заспал. Не се слага на сърцето никога топло, никога. Само студен. Също и на главата. Не слагайте топли такова на главата, дори да се настига. Краката за топли, краката в топло, главата и сърцето на студено. Е, Господ да се смири над него. И така, помнете, че вие, които служите на Бога, които изповядвате името Му, които защищавате и кажете една дума – защита на Бога, непременно ще получите за това награди. Награда от Господа и благословение. Но ако се отричаме от Него, и Той ще отрече от нас. Ако ние кажем, това Бог не ни... Какъв беше това Бог? Аз му се молих, Той не ми отговори. А защо не ни е отговорил? Защото не сме безправност. Извинявайте, че така говоря и ме обвиняват масово там и пастирите, че те говорят само за хубави неща, Петър не говори само черногледни работи, за грехове говори, за не знам какво говори. Ми отиваме при един мил брат, вярваш ли Бога? Вярвам. Новороден ли си? Новороден съм. Кръстен ли си във вода? Кръстен съм. Кръстен ли Святия Дух? Кръстен. Говориш ли си? Говоря. Изповяда ли си греховете? Изповяда ли. А остави ли греха? Не. Не мога. Нема полза. Всичко това, което го е направил, като е във греха, греха си го шамарува. И това е масово явление. Масово явление. Не мога. Не мога да се откажа от греха. Не мога. Айде. Тие са вързани от цигари, он е от алкохол, другия казар. Третия не може да си въздържа езика. И какво става тук сега с тия обещания, които Господ дава? Има условия. Има условия, пак ви казвам, напоследък масово се проповядва, че благословенията Господни са безусловни. Те нямат условия. Вярваш, не вярваш, мърсуваш, правиш кой, Господ те благославя. Не е така, това е лъжа. Това е лъжливо учение, което залива света. Божиите благословения са безусловни.
И по-надолу, ето ние виждаме какво става с Аврам. Той получи обещанията, обаче как ги получи? Как ги получи? С търпение и вяра и упование. Аврам повярва в Бога и това му се мени за правда. Какви изпитания измина? Какво изпитание му даде Господ да пренесе сина си в жертва? Това обещание и той с дълго търпение очакваше обещанието. Бог му каза, че ще му даде син и от този син ще произлезне спасител на човеците. И чрез този син ще спасяват хората и всичко това се изпълни от Исак натам до Давид и след Давид Исус. Това нещо се изпълни. Обаче той търпя. Колко време търпя? 100 години. 100 години на стотната година му се яви сина му. И след това продължи да търпи. И затова неговото потомство наследява благословение. Но кога? Когато търпим. А не когато се бунтуваме. А когато търпим, тогава ще получим благословението. И като искаше да покаже по-напълно за наследниците му, защото нали, той беше вече на 100 години, какви наследници, че целия ще бъдат като морския пясък, Господ се закле в името си, защото нямаше по-голем от него, в който да се закълне. И така обещанието, което изговори клетвата, служи къде. И тук обяснява апостола, че когато двама се препират нещо, или трябва, не може да стигне до разбиране у... и мир се заклеват и така клетвата слага край. Заклеват се, че това е истина, не да кълнат, а се заклеват самите те. И всеки се кълне в по-горното. И знаете за Исус какво казва, ако се закълне някой в златото, на храма нищо не, ако се закълне в храма, тогава се защищава. Обаче не е така, защото ако се закълне в храма, кълне се и в храма, и в златото, и във всичко останало. Така че с тая клетва Господ потвърди, че Авраам ще бъде баща на много народи или на всички вярващи, от които сме и ние. Защото сме вярващи и сме осиновени от Божия Син. И това осиновление, и тая вяра, и тая надежда, която Господ ни е дал, трябва да я държиме като яка котва, казва, да се държиме за нея и да не се колебаем. Защото ще бъдеме наследници. На какво ще бъдеме наследници? Какви бяха обещанията към Авраам? Ще му се роди син и от него ще произлезне Спасителят. Второто много сериозно обещание е, че точно неговите наследници ще наследят земята. И сега ние знаем, че тази земя ще се промени, ще дойде време да се промени, да се обнови, но неговите наследници ще наследат земята. И пише в първата глава, Господ Исус Христос казва, кои ще наследат земята? Помните ли? Кротките. Кротките ще наследят земята. А ние кротки ли сме? Кротки ли сме? Или се караме и се биеме и викаме, кротките ще наследят земята. И кои са още другите, които ще наследят и са блажени? Исус ги казва и ние трябва да си ги помним. Не, че някои разчитат нали, на това, че ще се спасат. Не за това. Има кротки хора, които са богохулници, иначе кротки, но като им кажеш една дума за Бога, са готови да се бият. Скачат и се бият. Какво? Никакъв Бог. А иначе ги гледаш кротки. Обаче тук има обещание. Ония кротки хора, които вярват, които се надяват, които се смиряват. Кои други? Скърбящите?
които скърбят. За какво скърбят? Скърбят за Небесното царство, скърбят, че са се отстранили от Бога, скърбят, че са далеч от Бога, защото има една друга скърб. Скръбта по света ражда гибел, а скърбта по Бога ражда спасително покаяние. Тие, които скърбят наистина да се доближат до Исус, да се доближат до Бога, тая скръб довежда до спасително покаяние, но много християни скърбят за света, скърбят за богатства, скърбят за големи къщи. Много хора са ми казали: „Е, Петре, ти нищо не направи.“ Викам: „Кво да направя?“ „И па можеш тога да надигнеш, вика, една двутриетажна къща в Камарци.“ „Ма за кого ми е, за кого ми е тази къща? Какво да правя тази къща?“ И около мене тия, дето така говореха, направиха големи къщи, заведоха га, направиха оградата модерна, големи железни врати. И моята сестра: „Е, да взема на този човек, гледай бе, гледай какво направи.“ И аз го срещам там в селото, отива към гарата и едва така ходи. Измаза църквата и хоп, некролога на вратата. И викам: „Сестро, и сега, какво става? Какво като направи?“ Тя сигурно иска да ми кажа и аз да се стегам и да правя голема къща. Нема лошо в това да се направи къща, да се направи с Васко, той и Петко, ходиме там по вилите, така се разхождаме нагоре из Боровата гора. И има хора, които казват: „Заповядайте бе, хора, елате тук да се поговорим. Кажете какво има, двоетажни, триетажни вили. Служиха ни ягоди, малини, набрали други.“ Викам: „Какво бе, какво сте направи тук, имате ли деца?“ „Имаме, вика, двама синове.“ Идват, изобщо не идват. Изобщо не ги интересуват. „И за кого го правихте?“ „Еми мислихме, че те ще идват тук на почивка, на...“ „Не иска да идват.“ „И защо се блъскахте?“ Това е света. Ели, брат Тошко, един приятел, хареса едно момче там от 50-ното, момиче от 50-ното църква, тя го завела от тех, баща му го пита, на момичето я пита: „Имаш ли апартамент?“ „Нямам.“ „Кола имаш ли?“ „Нямам.“ „И къде си тръгнал да се жениш?“ „Това е, трябва да имаш кола и апартамент, за да мога да се ожени.“ И не му дадаха момичето. И какво стана? Отиде той некъде към Стара Загора, намери си едно момиче, ожениха се, направиха хубав апартамент, купиха си апартамент, 5-6 коли смени до сега. И какво? Това ли е най-ценното? Ама срамота е, когато вярващия човек на това държи. Не го пита вярващи Бога, не вярващи, а имаш ти апартамент. Когато брат Русинов разказваше неговата дъщеря, дошъл един кандидат и го пита: „Имаш ти апартамент?“ „Имам.“ „Имаш ти вила?“ „Имам.“ „Имаш ти кола?“ „Имам.“ „Имаш ти пари?“ „Имам.“ И той замала един лист и пише: „Имаш ти кола?“ „Имам.“ „Нула.“ „Имаш ли апартамент?“ „Имам.“ „Нула.“ „Имаш ли вила?“ „Нула.“ „А вярваш ли в Бога?“ „Не, не вярвам.“ „Още една му.“ Идва друг кандидат: „Имаш ли апартамент?“ „Нямам.“ „Нула.“ „Имаш ли вила?“ „Нямам.“ „Нула.“ „Имаш ли кола?“ „Нямам.“ „Вярваш ли в Бога?“ „Вярвам.“ Отпред пред нулите единица. Тогава е ценно всичко. И колата е ценна, и вилата, и всичко, ако вярваш. Ако не вярваш, нищо не има да получиш, защото виждате какво става и как гинат хората и по болници, и по пътища, и по... Браво на тая жена, аз се възхитих, дето са убили мъжа и в тая автомобилна катастрофа, и тя казва: „От сърце му прощавам.
И се надигнаха журналисти и тичат та, да е верно ли му прави, ама как така ще му прости, ама той оби може ти. Ами имаш деца, три деца, кой ще гледа? Са два. И хубаво всичко говори, и аз и се зарадвах, много хора и се радват, и накрая казват. И Бог не можеше да помогне на... И Бог не можеше да ни помогне. Верно ли е това? Но не е верно. Бог можеше да ви помогне, ако бехте се покаяли. Ако бехте се покаяли и се надявахте на Бога, Господ щеше да ви опази. Ето, добра, сериозна, кротка, има простителен дух, но не вярва. И като не вярва, няма да има никакъв резултат. И така, това е, което Господ ни предупредава чрез апостола и нека надолу да видим. Блаженни честите по сърце, защото те ще видят Бога. Ето това е обещание. Обаче има условия. Чисти по сърце. Не може да бъдем нечестивци и да видим Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божи чада. Блажени гонените заради правата, защото е тяхно небесното царство. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо, но заради моето име. Блажени сте, когато го правят заради, а не заради престъпление, а заради неговото име. Радвайте се и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които беха против вас. Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с нищо не се оправи и не се особа. Тя вече за нищо не струва, освен да се свърли вън и да се тъпче от хората. Ето, накрая, едно пак предупреждение. Предупреждение след предупреждение, както от Исус, както от Йоан Кръстител, както от апостолите и евангелистите, предупреждение, че да устоиме и да пазим вярата до край, за да ги наследиме тия благословения, които Господ ги е обещал на ония, които го обичат. И като имаме тая надежда, за това усиновяване, че сме деца Божи, че Господ ни обича и ще ни благослови, че не е неправеден за ни отвърни, защото е възможно всеки един от нас да се отклонил наляво и надясно, но за това пък ни е дал примери, а също така с притчата за блудния син, че се върна при баща си, така иска и той, ние да се върнем при него и да устоим до край. И нашата надежда и нашата вяра да бъде една непоколебима котва. Непоколебима котва за това, че Исус разкъса завеста, влезнава Светая Светих и там, в присъствието в непристъпна светлина при Бога, ходатайства за мен и за теб. Той се моли за мене, моли се за теб, моли се за всички тия ние, които ще ги представиме, да се молиме за тях. Защото като премина през тая завета, става на първо свещеник до века, според Мелхиседекови чин. Другата глава ще разгледаме кой е Мелхиседек. И така, той е нашия първосвещеник и ходатайства за нас, когато се изпъваме, когато се отклоняваме, когато грешим и иска от нас при такива моменти да се обръщаме към Него.
И да внимаваме да не се, да не го охолим, да не би да се присмееме, да не би да го оскърбим или оплюваме с думи или по друг начин, защото тогава ще спре ходатайството и ние знаем какво може да ни се случи. Случва ни се това, което виждаме около нас. Измъчени, болни, страдащи, проклети. Или го подцениме и вместо него търсиме някакви други идоли, да разчитаме на тях, на звездите, на слънцето, да ни помогнат, или някои други. Говориме си, нали, постоянно се пише Православната църква, тя ни запази като нация, тя ни съхрани, благодарение на обичайте. Не го приемам това. България беше опазена благодарение на Бога и благодарение на уния християни, които макар и в това робство викаха към Бога за мил. Може и да са били малко, но имало искренни християни и ако четеме житията на светиите, ще видим, че са ги горели живи и не са се отказали от вярата. Свети Николай Софийски, има на неговото име улица в София, Свети Георги Софийски има улица, Свети Николай Софийски. Са като примери, че тия хора са стояли до край, не са предали вярата си. Докато днеска виждаме, че хора, които са родени в християнски семейства, възпитани са били в християнски семейства и са станали вероотстъпници. Вероотстъпници. Станали са будисти, атеисти, антихристи, богохулници, вероотстъпници. Да внимаваме да не се случи и с нас, защото при вероотстъпничеството няма кой да ходатайства за нас. Освен ако, казва там, докато го правиме това и хулиме Божия Син, няма жертва за грех. Жертвата за грех идва тогава, когато извикаме, съгреших, съжалявам, Господи, прости ми. Ние ще се молиме сега за тия хора, ради за сестра Иванка. Намерихте ли квартира? Не сте. Е, тук имаше преди малко един брат, той се замина. Ела, Ради, да ти дам тук. Е, отгоре, тук има някаква квартира. Дават една стая 7 лева на ден. 7 лева на ден се ядва, а не 60 лева, като на вас се закъса. Вие къде сте се? Още ли сте там? 60 лева. А не търсихте ли некъде по тук в този квартал, дето ти питаш, Красна Поляна? Обадиха се нека. Обадих се в една агенция. За утре казаха, че... Ти се видите. Да. Това ще трябва малко скъпа, ма. Еми това е на ден, ама като на 3 по 7, 21, 210 лева е на месец, нали? Та на 7, защото тя приема... Така я дава на 7 тая, на 3 етажна къща. Добре, тук има една бележка, ще я прочита и ще се молиме, брати и сестри, да се молиме за духовно съживление сред стари и млади. Исус Христос да възкръсне в сърцата им. Амин. Сестра в Господа. Тук има пак нещо.
Господин Цуцев, защо? Добре. Казвайте вие. Нужди. Зад Христо Тилишка. Брат Петре, ти спомена да не ми се сърдиш, че миналата година усърдно се молихме да е мека зимата и беше мека, и после каза, ама след това да даде студ и всичко такова. И на другия ден завалай снег. Аз мисля, че тия това, така, сестра къде е, Ваня, да ми се сърди, че има мое мнение по въпроса. Че това са две различни неща. Ние се молим Господ отговаря на молитва. Слава на Бога! Да. А па другото, дето даде студ, това е пък заради греховете. Не сме се молили усърдно да не грешиме и за това е причина. Сега се молим Господ да ни прости греховете и пак да даде подходяща зима за сиромасите, и да има подходящи природоклиматични условия, да има следващата година и хляб за сиромасите, и плодове, зеленчуци, а пък богатите те могат... Те могат да си карат от чужбина. Да. Ние за богати се молим там, че богат няма влезе в небесното царство, ако не се... За тях се молим да се покаят и да не грабят сиромасите. И моите нужди, пак прощай се, Ваня, с те са 7 области и Господ ги знае и му благодаря. Чакам сега, Чакам много работи. Пише така, ако чакаш Господа, ще поднови силата си. Ще си издига с крава като ръщи, че ще нямаш уморост, да се умориш. Чакам за тия на последнието Матахува, тия лъжепророцки духове за мене, да се махнат окончателно. И ако е волята Божия да проговори, да ми каже как да се обхождам за напред, какво да чакам, че просто не знам какво да правя. Да се укрепим вярата, защото тук пише условията, да устоим до край. Има условия да устоим до край. Тогава се насладим. Кажи, Пламене. Аз около мене се завъртяха много проблеми, много неща. Ходих през села в чужбина. Те са отворили едно слово, първиш. Исаия 24 глава. От лошо по-лошо. Обаче въпреки всичко заминава. Ние казахме, не. Ние отидохме да някакси да се умикотат нещата, обаче така си мисля, то се назабрал, може да е последната капка, пада в момента. Слушаха ми песните. Сега, след това като погледаме, майка ми, нали, чупи крака. Кушиката, она си чупила крака, отидох при майка ми, казах, покай се това. Абе, покая се, викам, благословия тази жена сега да не се случи. Той Бог си знае. От след ден подема, и виждам, че това е... Сестра Иванке, чуваш ти? Да. Ако кълнеш, нямай церени. И виждам, че това е дух. Тя иска да се покая, обаче нека си вътре виждам задължка. Той Бог си знае, тя повече не има да ми стъпи в дома. И виждам, че... А, Бог си знае. Той си знае, ама иска и ние да знаем. След това, жена ми, брат ми, майка ми си дала парите на брат ми, сега за болница, той се назъмдиса такова, тя се ядоса и проклет. Проклего, а то отреше по една операция. Каква операция? Ами, нещо като тумор на гърба. На гърба. Обрукава се, ме вика за втори път, че ми правя това. Господ да помогне да го благослови. Амин. Да помогне и до... Ама и Нева трябва да се отрече от дума и истинството. Тя се отрече да се помоли и Бог да извади от нея това. След това, на Митко майка му в кома. Детето му вкъщи болно. Просто от всекъде нападение. Пламене, не искам да ме разберете криво. Аз 2 пъти ходих да се молиме за това дете и дъщерята вика, аз ще му давам хомеопатични лекарства и толкова. Не, тя просто тогава... Ема не може оти над... Искаше да спори, не му е давала. Тя ми каза, татко не съм давал, просто прочела, че некъде... Ами на мене ми каза, че му е давал, а и ще му дава. Ами така ми каза, ако го е правил. Ама ви сега, абе по-добре кажете истината. Ти ако я криеш сега, нема да стане, нема да... Бога ти казвам как ще крия аз. Нападал ме брегло, цикъде ще крия за кодък. Ама виж какво сега, и другата ти дъщеря също ми каза. В Европа има цели клиники,
по хомеопатия, лекари, професори, как така? Ама като е чела, ние ми казвам, че това е окултно. Това е окултно и детето няма да се изцери, ако му дава хомеопатично. Калхим тази книжка за хомеопатията не е давала. Не е давала. Ема има причина, не може без причина. Виж сега, ти знаеш, отивам от тех, мога се не ме разбира. Ония комшии ме поканиха там, ни ме знаят, ни ме познаят, немаха деца. Една молитвичка само, Господи, благослови, дай ме едно чадо. И тя забърмена и роди. Как стана така? Еми, щото повярваха. Не може да философстваме, да мъдруваме, да се препираме и Бог да ни чуе. Нема да ни чуе. Според мен, проблема има до децата, не им слушат вече молитвите и викат... Освен това, не слушат. Ема не може да бъдат благословени, като не слушат. Децата трябва да се покоряват на родителите, на майката и на бащата. Те обаче са професори, нали са завършили висше образование, по-две и много знаят. Но това не е само с вас. Това е масово явление. Те си въобразяват, що ми имат висше образование и край. Нема майка ми, ще я слушам аз майка ми или баща ми. Ама и аз съм мислял така. За баща ми дава някакъв съвет, аз му вече той не разбира. И като мине време, после виждам, че е разбирал. И това, дето ми е говорил, е самата истина. Защото Бог дава мъдрост на бащата като свещеник. В дома жената да се покорява на мъжа. Нема да се покорява, сега има еменципация. Ами като има еменципация, патите. Патите и пищите, това е еманципацията. Трябва да се покориш, дори да не е прав. Дори да не е прав мъжът и покори му се и ще видиш, че нещата ще оправят. Но това е сега. Ама ние по-знаеме. Знам, че знаете, ама въпреки, че знаете, Господ иска да се покорите. Него не го интересува вашите знания. Леле ми, Любка, също нещо излиза теки на лице. Добре, Пламене, се молим за тебе. Трудно ли стана това, дето са ти служили? Не, защото беше сигурно оплашен. Викаш, леле, сърцето. Всичко е добре. Сега по-добре ли се чувства? Да, добре се. Добре. Еми, така е. После, какво да ви кажа, ето аз имах сън, че си тръгвам. Имах още един сън, че се засилих да скоча един трап и паднах трапа. И трапа беше като 2 на 1, такъв, за гробище. И брат Христо и Панчо ме гледат отгоре и наблюдават да видят какво ще стане. И по едно време почнахте да ми хвърлите по дърчета някакви такива, е толкова ви. И викам, какво ми хвърлят тия дърчета, бе, хвърлят, дайте ми едно дърво там да се хвана за него. И като погледна, гледам едно, това трапа е на някакво дърво. И аз се хванах за един клон. Надигнах се на ръце и изскочих от трапа. Явно, че е имало нещо, имало някаква... Обажда ми се една сестра, нали знаете, някакъв друг сън сънувах. Ще идва някакъв мъж, носи кръв, една паница и прескача през оградата, да влезе у дома. Но баща ми го наблюдаваше там. И весела, тя стои на улицата и гледа какво ще стане. И обажда ми се друга една сестра и ми казва, брат Петре, внимавай. Внимавай, като излезеш от дома си по стълбите. Защото ми се дава, че ти полеят стълбите да се пързолиш, да си чупиш главата. Видите си, какво се занимава? Ама защо Бог го допуска? Не знам. Не знам. И си мисля, че е възможно моята братовчетка, за която се молихме и Бог е изцерил от рак, че е възможно да се и полели стълбите на мазето, тя взима точно на нова година, буркана и да е такова, парзаля се, удара се назад на главата и умира. Не е изключено там да се го полели мазето, да може да се удари. Злобари, зли, какво е сега това? И ние викат, давай сега за тия хора, Бог да ги благослови. Ама нема да ги благослови. Магиосници, врачки, гадатели, как да ги благослови?
Бог казва какво ще стане. Ще избие магите от главите ми, ще ги натрупа на главите ми. Амин. Това ще направи с тях. Да ти кажа и аз какво сънувам. Да. Да си тръгвам от дъщерята от Франция, тръгвам си и предишната вечер сънувам, че искам с колата да излезе от някаква зала, така тесен отвор, обаче викам колата няма да мога да излезе. И отведнъж колата ми тръгва на заден ход, кога беше тая скорост назад, и в тази зала тръгва назад, викам да не се забие някъде колата. Завъртех колана така, че на заден и да прави кръг. И наблегах малко на моята страна, викам да мога да се опира на ламарината, да може да спре. И така остана първия път. Получих инсулта, влезе в болница. Излезах от болница, обаче преди да ми сложат пътна тук пейсмейка, пък сънувам, че двамата са жена ми сме на една площадка 2 на 2. А надолу стръмини, сякаш някаква скала, така стръмнота и горе една площадка. И надолу, много дълбоко, като погледнах се опаших си дръпнах назад. И сега ми викам, кой ни постави тук? Какъв, как да излезем от тук? Кой ми сложи тук? Не знам какво става. И викам, сънувал съм, че лета на сън. Освен няма друг изход, освен сбор с вяра, с какво скача, да може да литне. И по едно време, на краката си, двамата долу, стъпихме лекичко на краката си и Бог направи така, че. Тия сънища, вярвам, че накрая всичко трябва да завърши добре. Е, това е добре, че така и съна, който, нали, аз и мислех, нали, първо един мъж ми казва, Петре, тръгвай. Викам, чакай, има малко работа. Пред някаква църква стоя там на вратата. Той беше из едни стълби, върви нагоре. А тия стълби съм сънувал. Неколко, Страх Костадинка, други тръгват по стълбите и си замрил, я помните Страх Костадинка. Нали, аз я сънувах, че два мъже дойдоха, панаха един от тук, един от тук, бели униформи, на мен ми казах, тук ще стоиш на кръстопътя да покажеш на хората пътя. И я поведах и да, брат Петре, страх ме, не бой се, в сигурни ръце. И вечерта бехме се събрали некъде и разказвам цена, ама вика, наистина ме е страх, май си заминавам. Викам, в сигурни ръце сте, каквото и да стане. На другия ден я сънувам, че аз го повтарам, понеже познавахте Страх Костадинка. На площада на авиацията са събрали пастири и ние с брат Цецо и други там хора и тя там. И брат Зарев, царство му небесно, вика. Ама изведнъж тя се подигна във въздуха, дрехите станаха блескави бяли и отлетя в небето. А брат Зара вика, братя, ние май няма да може да отидем там, дето отиде Страх Костадинка. И Мара Вирча Сувар, брат Пешо, нощеска Страх Костадинка е починал. Какво бе? Ами жлъчката, нещо се изпокалали, какво, закарали са Пирогов и си е заминал. И аз сега, като сърно, айде Петре, тръгваме, няма страшно, сигурни ръце, но ми се обажда Норчето. А и вика, сънувахте. И от Германия ми се обажда, сънувахте. Не знам кой се обажда, сънувахте. Викам, казвай какво ме сънува. Сигурно ме сънува, че тръгвам. Да. Е, викам ясно. Това е потвърждение. Ма чакай да ти кажа. И кажи да. Еми в някаква стая си, седиш там нещо, пишеш ни, четеш ни до една маса и се чува властен град. Айде! Пасторе, тръгвай! Аз не обичам тази дума, пастор, защото и не съм пастор, аз съм проповедник. Тръгвай! И вика ти, се обу, взема си очелата, сложи ги в кълъвката, взема си библията, аз не я носа, в синята чанта, и вика, излезна и тръгна. И аз си помислих, е, щом съм вземал очелата, няма да си заминам, защото на небето не ми трябва очела. И след това още няколко души се обадиха. Марта, трети, не по бебика сънуващи. Ми не знам.
Ако е дошло времето, Господ ще каже, айде, тръгвай. Не знам къв беше това трап, засилих се да го прескоча, обаче не можа да го прескоча. Обаче се измъкнах после на ръце, на мускули. Какво трябва да правим? И вие? Кой ви постави там? Да ви кажа ли кой ви постави? Вашата гордост. Тя ви постави. И летенето също е гордост, но смирението ви, че слизате долу, ще ви избави. Ако се смирите долу, да не мисля, аз съм. Аз съм. Кой съм аз, кой си ти? Човечета, дето вика Димчо. Майка му му се кара. Стига тази дума не я употребява. Какви човечета? Хората са човеци и създадени по Божия образ и подобие. Да, ама като почва да се перчат, стават на човечета ви. Какво се перчим пред Бог? И така да се смиряваме и да се молиме и Господ ще ви защити и опази. Но... И аз се отричам от думите си. Отричам се от тия думи, защото... Най-интересното е, че аз живота си никога не съм клела. Такова. Излезе ми като че някаква чужда, като че от чужда уста. Такова нещо. И се отричам от думите си. Аз съм... И благославям това човек. Благославям ги да ви всичките. И моли се за него Бог да го благослови. Сега, когато се отричаш, но и аз съм минал по този път, без да ме познава, без да знае. Един назначих нов директор на 6 септември. И той като ме подгони и почава да ми пуска заповеди за наказание, без да ме знае. Отивам при него, що си ме наказал. Аз съм директор да наказвам, а ти вика, прави какво знаеш, оплаквай се къде искаш. Викам, няма да се оплаквам изобщо, ама искам да знам, за да се поправя. Ами тук едни цигани ми казаха, че си ме псувал на майка. Ма викам, аз не псувам бе човек, аз съм християнин, не псувам, това е лъжа. Не ме интересува. Ако беше стария директор, ако беше, нали, да сме се карали разправя. Той го назначава и почва. Значи, някой ме е наклепал и на клавета. И като идваше по пътеката, заедно с един друг директор, той беше пък на технически отдели, аз бех към техническите отдели дълго време и той ме познаваше. И аз казах така, проклети да сте. И като казах, проклети да сте, това дето ме наказваше, е така каза с главата си. Седен, че го ударих по главата. Обаче веднага се усетих. Почнах да се моля. Вечерта се молих. Господи, моля ти се, да не му се случи нещо. Ти знаеш, ядосаха ме е така, без причина, от 8 на 2 разряд. И сънувах съм, че той върви по пътеката, аз вада един пистолет и бам, бам! И като гръмнах, се разтреперва и гледам, Господи, отрепа го! Обаче Господ, чувам гласа на Господ. Не бой се, извадил съм куршумите от патроните ти. Ама защо извадил куршуми? Защото, но въпреки това, почувствах някаква страхотна тежест на гърба. И се въртях насам натам, какво да правя, а дявола ме върти и ми каза, нема да казваш, как си излагаш, проповедник, а, кълнеш директор, какъв пример си? Не, трябва да го кажа, викам, айде, нема да го казвам пред евангелските братя, ами че да при един свещеник, който беше в Камарци свещеник, света София, викам, абе, чувал съм, че тук идват православните и се изповядват. Викам, аз моля да се изповядвам. Може, заповядай. Дръпна ме настрани, казвай. Да ми вика, проклех, викам директора. А, той си заслужава, ви. Ами мене, викаме, мен ме направиха на първи разряд. И много добре те разбирам, вика, що си го проклел. Той си заслужава. Обаче, казвам ви, в този момент, което го казах, товара падна. Олекна. Ей ти, казваш го, тук и ти олеква. И Господ вади куршумите от патроните и само такива халостни патрони, гърми ме, дано, оно трябва да се въздържаме. Защото е страшно, знаете,
Там апостолите какво направиха, като проклеха тоя там мангиосник? Кажи, брат Пламен. Пак съм във видния сън, че жена ми нещо ми изневерява. Имаше такъв повод един път, обаче аз въобще не съм забрал. Аз съм нито съм служил на сърце, аз си обичам, държа си на нея, обаче на сън сънувах, че нещо такова се получава. И аз до такава степен си ядосвам, че почвам да викам мразате, мразате! И си събуждам и се оплаших от себе си. Искам да се молим тия духове да ни напуснат. Да ни пусти, амин, да пусти, за блудата, гордостта, е, тия пак... духове да ни напуснат. Аз мислих, че съм освободен и говорих тук за прошката, говорих. Аз се оказа, че аз не знаех, че има в мене такова нещо. Бъдете нежни един към друг, казва апостол Павел, нежни. Той и аз бех, вика, нежен към вас като родилка. И ние трябва да бъдем нежни, ма трябва да правим усилия. Тая грубост идва от света и заразява църквите. Аз си спомням старите вярващи. Едно време дадох си бъде. Абе, от тях си изличваше някаква кротост. Той те заразява с това. Усмихни ти се, какво правиш, как си? Сега се караме, кой прав, кой крив. Много знаеме. Ами добре, сега тия хора, които имам да ги кажи, брат. Пуснах да се молим сега, не съм гледал новини подробности, да се моля Господ да покаже милост към нас, да издигне управници, които имат милост към сиромасите и има страх от Бога. Амин. Добре. Милост към сиромасите, обаче управниците, брат Христо, народа ги избира. И то народ се избира управници, които го лъжат. Аз си спомням, не се интересувам от тия, кой какво е избрал, какво на... Аз се интересувам от това, да се покоряваме на върховните власти, кои са те. Но когато беше едни избори, Петър Стоянов, нали, трябваше да го избира втори път, и там едни хора му викат: абе, господин Стоянов, излъжете тоя народ, бе, излъжете го да гласува за вас. Ама как ще го лъжа, бе? Ама разберете, бе, че он е, който излъже народа, той ще спечели, ще видите. И не го избраха. Що не иска да излъжи? А другия каза, че повиши пенсиите и го избраха. И после тая баба Радка на село и старката. Викам, баба Радка, какво стана? За кого гласува? Еми, за тоя. Е, защо? Каза, че се повишат пенсиите. Минаха 5-6 години. Повишиха ли пенсиите? А, нищо не са повишили. Какво е това? И народа, защо гласува за хора, които го лъжат? Защо гласува? Ми да се опомни, да се огледа. Сега, верно, че има такава пословица. Всеки народ заслужава тия управници, които, т.е. има тия управници, които заслужава. Ние си ги заслужавам. И като те лъжа един път, защо втори път пак ще го свързвам? Трети път те лъжа, ти пак заради го. Защо? Защото народа обича да го лъжа. Народа не обича да му кажеш. Същото е и в църквата. Народа не обича да му кажеш истината да се покая. Не го обича това. Вика, това е негативно мислене. Иска да го лъжиш и да му каже, не се бой, нямаш проблеми, ти си... Ето, казва ми, сънувах сън, че отивам на 50-ната, втора 50-та, на зъбчето и с мен е върват двама ангела. Един ангел казва, обаче църквата е разделена, по средата има пътека, от тука хората с бели дрехи, а от тука хората са с обикновени дрехи, зелени и сини, както си и ходят. И един ангел ми казва, почвай сега на тия да им съвличаш дрехите. Викам, ама неудобно е, как ще им съвличам дрехите? И той фаща с един жезъл, така, отзад, дига дрехата, а тя отвътре кал, а отвътре бел и чиста, а отвътре кал. Дига от другите, дето са им такива нормални дрехите,
Дига една дреха, отвътре да е бяла дреха. Значи тия, които са естествени, са с бели, а тия ли се правят на големи свеци, отвътре са кали тини. И брат Тодор Ренчев казва, има ли некои сън видени, некои откровени? Аз дигам ръка, сряда беше помощ. И им стана им кисело, а не ми приеха видени. И става една сестра, дига ръка, брат Тошко, аз имам едно видение в момента. Кажи се, виждам, вика, цялата църква, изкачваме, вика, една височина, една поляна нагоре. До един сме облечени бели дрехи и брат Тодор бели дрехи и ни води нагоре и той вика, ами ето такива видения давайте, братя, бе, не като това видение на брат Петър. Такива видения, че всички сме бели дрехи. Бог да ги благослови, не им се сърда и на това видение на тая сестра. Ама верно ли е нейното видение? Ама не е верно, лъжа е. Обаче народа го хареса това видение. Слава на Бога, слава на Бога, всички сме бели дрехи. А къде ще се събудим? Къде сме? Къде сме? Къде сме? Ето, казвам ви за такива неща, които аз съм се... Как Господ държи за много работи? Не само да кажем, аз съм вярваш, аз съм новороден, аз говоря, иди част това. Идва Цецо и ми казва, абе, чул глас, иди кажи на Петър Веле да престане да псува. Викам, Цецо, такава дума псувня от устата ме не излиза. Това не е от Бога. На другия ден той пак идва и вика, иди кажи на Петър Велев да не псува. И аз се ядосах и викам, искаш я ти се закълна, че не съм псул. Ай тук ще се закълна, че не съм псул. И през нощта сънувам, че влизам в някаква църква, но тя е празна. И от тамбона се чува глас, ела, ела тук напред, ела от тук напред до тамбона. И аз отивам и чувам глас, не виждам нищо. Готов си да се закълнеш, че не си псувал ли? Ари сега слушай. И аз слушам. Намирам се в предприятието, на работа съм там и правим един мотокар за изложба в Лондон. И казах на един там Гошо Белята, закарай мотокара на рампата, да го качиме на вагона, и да го оковеме, нали, и да го пращаме. И след малко идва един от работниците и ви казва да видиш кой направил Гошо Белята. Какво бе? Забил е мотокара, вика, в стаята на бояджиите, там в склада на бояджиите и е станало, ето, оплески, една страшна работа. И всички отиваме, дето сме го преди там. И той стои, горкия, разтреперал се, вика, ми ако искате, обесете ми, направи го, какво да правя сега? И аз му казах, Гошо, умръзна ми от теб и от твоите цигански номера. Това ми беха думи. И тия моите колеги, като почнаха да го псуват на майка, ти не бе, сега цяла нощ ще те заради, те го псуват на майка. И гласа продължава. Петре, напсува Георги с устата на колегите. Вие разбирате ли какво държи Господ? А ние ви, какво бе, нищо не съм съгрешил. Ти напсува Георги с устата на колегите. И от тогава се старая, нали, да внимавам какво говоря, какво, къде отивам. Така че пред Бога той на ангелите си намира недостатъци, та на нас. Та ние всички сме с бели дрехи, милата сестра. И защо им харесва това? Така ли е? Наистина ли всички сме с бели дрехи? Къде сме? Место да, и като се каже нещо, това трябва да направим, да се поправим, верно е, не мога, аз ви казах къде е, за този брат. Новороден, кръстен, всичко има човека, всичко! Можеш ли да се откажеш от греха? Не мога. Не мога. Добре, така, молиме се за Яни. Знаете за това момче в Бургас. Хубаво момче, около 28 години, имаше три откровения, дънки, таралеж и змия.
дънките са ги казах на майка и да изсвърли, имаше такава блуза, някаква с жълта петолъчка, нали знаете жълти петолъчки и ги славиха на евреите. Ама сега са ги напечатали тия жълти петолъчки, па да се хвалят, че страдат като евреите. Тодор от Балчик, моли ми се, има проблеми с паметта. За Слави Румяна си е намерила работа, обаче детенцето им има 4, те са в Германия, 4 това е Иван Беш. Те са намерили се работа, а Слави има проблеми с здравето, да му даде Господ изцеление на очите, защото от химиотерапията има повреда на очите. И сега искат пак да му правят химиотерапия, беше болен от левкемия, молиме се за Слави, Бог го изцели от левкемията. И той казва, там са му казали лекари, че той е втория човек в България, който е изцелен от левкемия. Обаче за всеки случай да му направят още една химиотерапия. Отишъл е на лекар, друг лекар и той му казал, ти направят втори път, въобще очите ти, не знам какво ще се случи. Това е отрова. И ме пита, викам, не мога да ти кажа. Слави, ти решаваш. Не дай си Боже, нали утре да ослепееш от тая химиотерапия, аз да ти кажа, отивай, ти решаваш. Посъветвай се и за друг лекар. Не знам какво стана с Сандра, майка и вече не идва тука. Мариан казаха, че има подобрение в краката в Ахелой. Да се молиме за Любо от Ахелой. Неговата жена има проблем, че влиза в болница. Петя за очите и за коляното. Здравка за Петър Синай. Свещеник Димитър в Чикаго. Георги има болки в главата. Брат Пламен, сестра Днева, децата, внучите, Васил прединфарктно, Георги инфаркт е получил, Захари е по-добре, Любослав на 2-3 месеца има нападения. Сестра Нора Норчето е при баба си, баба ѝ е получила трети инсулт, тя се грижи за нея там. Да се молиме да й дава Господ сили, защото Пачичо й е знал в болница, се оказало, че има голяма, т.е. на жочката има много камъни. И ако го оперират и него, да й дава сили Господ, защото тя се плаши само от едно, майка, баба й да не умре пред нея в ръцете. Ме викам, какво му е, да се, какво ще се плаши? Един човек заспива и толкова. Все пак не е лесно. Нали знаете, болен ли си бил или болен си гледал. Господ да я благослови. И да укрепи баба й, докато се върне от болницата Чичо й. И за всеки един от нас, ако имате други нужди. Брат ми, че е утре на операция, на Митко майка му, че е в кома и детенство Кристианчо, че е болен. Кристиан? Да. Добре. На Митко майка му. Добре, да си изправим. Брат ми, че е утре на операция. Да си изправим. Амин. Заради и за стара Иванка, за квартира. Господи, благодарим и Ти за тия чудесни обещания на Твоето Слово. Ние вярваме, че това не са само мнения на апостол Павел, това е действието на Святия Дух, предупрежденията да не отпаднем, но в същото време има и насърчения за ония, които се трудиме на Божията нива, които вярваме и се надяваме и които сме вземали Божието обещание като яка котва, за която да се държиме и бурите в този живот да не ни поклащат. Амин. Помогни ни, Господи, и ние да бъдем
верни като Аврам, да бъдем търпеливи като Аврам, когато пък идват наказания, да бъдем търпеливи и да знаем, че ти се обхождаш с нас като баща, с синове и дъщери, понеже има и такова предупреждение, че ако вършиме беззакония, неправди, грехове и гносоти и не биваме наказвани, тогава сме незаконно родени синове. Затова ти благодарим и за наказанията, и за изобличенията, и за предупрежденията. За всичко ти благодариме, святи Боже. Молиме те за брат Пламен, изцери го, той е по-добре сега, но му дай съвършено здраве на сърцето, на кръвоносната система, брат му, му предстои операция от тумор на гърба. Нека тая операция да бъде сполучлива, но ние преди всичко те молиме да му дадеш дух на покаяние, да вика към теб за милост, за да бъдат простени греховете му и да наследи вечен живот. Също така те молиме за майка му, тя е наша сестра. Господи, подхлъзнала се, чупила се крака, има пирони, оперирала и са я сега, да заздравее крака правилно. Господи, помилвай я, молиме ти и за сестра Нева, тя се отрече от клетвата. Ние те молиме, Господи, да направиш така, че клетвата да няма сила. Също те молиме, Господи, да освободиш Пламен от този дух на омраза, който се е загнездил, може би тайно в него. Ние те молиме, Господи, да му помогнеш да прости на всички човеци, а още повече на съпругата си и на децата си. Наистина, ако не го слушат, те страдат. Молиме те за майката на Митко, Господи, и докосни се до нея. Върни я от смърт в живот, изправи я на нозете, изцери я, Господи, и помилвай я. Мило за детенцето Кристиан, Господи, смили се на това дете, и цери, Господи, стомаха му, да се храни нормално, и цери го и освободи го, това е демонично нападение, развържи го от този нечестивец, да настара мир и радост в душата на Кристиан. Господи, благослови целият им дом, молиме те за Божидар, Господи, който има болки в краката, молиме те за сестра Иванка, укрепи здравето им, промисли за квартира, Господи. Ето, те нямат тая възможност, 60 лева на вечер. Промисли да се намери квартира близко тук около нас. Молиме те да я дигнеш на крака, защото сме свидетели, ето, на Мариам. Го вдигна, Господи, да си да седне на... Беше това тежко състояние. Сега се върти, раните заздравяват. Благодарим ти за Антоанета. Не я изправи. Молим ти за Антоанета. Изцери я от диабета. Сега мъчи па диабет. Дявола от едно бяга, друго хваща. Милост. Исусе, Сине Давидов, смили се за нас, помилвай ни. Молиме ти за това детенце, Петя. Господи, милост за това момиче, смили се за нея, Господи. Помилвай и освободи я от този дух на гордост, на инат да се покорява на родителите си, за да й бъде добре. Смили се, Господи, за Панчо и неговия дом. Смили се, Господи, за брат Христо и неговите чада. Смили се, Господи, за Твоите люди, които са в изпитание. Молиме те, чуй тази молитва на тази сестра, да се молиме за духовното съживление сред стари и млади в България. И Господ Исус Христос да възкръсне в сърцата им, а и в нашите сърца.
Молиме те за духовно съживление в България, Господи, милост за Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Молиме те, Господи, за България да ни опазиш. Ето, брат Христо предлага за мъдри управници, които да имат милост към сиромашията, към сиромасите, а това е Твоята воля, Ти си заповядал. Управниците да се грижат за сираци, вдовици, странници, сиромаси. Но за да вършат това, трябва да имат сърца, широки сърца, които да не са тесногърди фанатици, да не са тесногърди егоисти, но да бъдат с широки сърца, които могат да обичат сираците, да обичат вдовиците, да обичат странниците, да обичат сиромасите. Господи, смили се и ни дай благослови ни с такива управници. Слава да бъде на името Ти. Опази България, Господи, от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия, урагани. Ето, снега дойде, затрупа земята, но има хора, които мръзнат. И ние те молим и за тия хора да промислиш и да дадеш мъдрост и разум на кметове, на управници, да им помогнат на тия, които не могат да си наберат отопление. Смили се за ония, които пътуват в това време. Опази ги от пътно-транспортни происшествия да се прибират живи и здрави. Смили се, Господи, на нашите поплът роднини. Благодариме Ти, че един след други привличаш към себе си, макар и трудно, да се прибавят към Тебе, да четат Словото Ти, да се стараят да го изпълняват, за да устоят в идещите изпитания, които ще дойдат върху цялата Вселена. Молиме Те да ни опазиш всичко това, което има да стане върху Вселената според Твоите откровения, да опазиш вярата ни, да устоим до край и да наследим пред големите обещания. Помогни ни да се държим за тия обещания като яка котва върху това, което Ти си ни обещал. Господи, благодариме Ти, за да не се съмняваме и да се отклоняваме във вярата. Ръководи ни, пази ни и помагай ни, когато се отклоняваме наляво или надясно, връщай ни, изобличавай ни, да се връщаме при Тебе, Господи Исусе. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за домовете ни, милост за роднините ни, моля Ти за моята сестра, укрепи я във вярата, да не слуша разни фалшиви учители. Смили се за нейния зет Мишо, Господи, откри му се на сън, да се свести, да се опомни и да не погине душата му. Благодариме Ти за дъщеря и, Господи, Ти е върнал от смърт в живот и царил от рак, и тето толкова години, може би 30 години вече, е жива и здрава. Молиме Ти и за внука на сестра ми, помогни му, Боже, да се свести и да се опомни и да не живее с това момиче в грах. Може би, понеже само с него живее, не знам дали са дали оброк пред Тебе, но не са венчани и това ги ни притеснява. Не са подписали, не са се узаконили и такива са масово явление в България. Смили се за този народ, за младите, за децата на България. Молиме Те, Господи, издигни мъже и жени, учители, които да учат децата на ум и разум, да учат децата на Твоето Евангелие. Явно е, че управниците няма да го направят, защото са антихристи. Но молиме Те, подбуди такива учители във всяко училище да има деца, които желаят да Те следват и да бъдат благословени от Тебе и да наследат тия обещания, които Ти си обещал за малки и големи, за близки и за далечни. Слава Тебе, Господи, милост за зете на сестра Мария, Радослав, допусни го, развържи го и цари го, Господи, и помилвай го. Милост за
Емил, Господи, помогни му да се свести, да дойде на себе си и да се опомни. Молиме ти също за Емилия, помилвай нея и дъщеря й, благослови ги, мир дай в душите им. Господи, милост за целия наш народ. Исус е Син и Давидов, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни и пази ни от всяко зло. Да не се отклоняваме наляво и надясно, да не си разпеляваме времето, но да тичаме при Тебе, да отваряме вечната книга, да четем думи на вечен живот, които да ни подкрепят, да ни насърчават, да ни изправят. Благодариме Ти, пази ни, Ти виждаш какво знае, какво крои лукавия и неговите агенти, разрушавай плановете му за всеки един от нас и да се явят Божиите намерения и Божиите планове в живота ни. Молиме Те и за брат Ясен, укрепявай и дарбата, която си му дай, его съвършенствай и всичко да бъде за негово благословение и за целия му род и дом. Благодариме Ти, благодариме Ти, слава Тебе, Господи! Слава, чест и поклон на името Ти! И сега желаем всички заедно да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. Отче, святи и праведни, като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана и верасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланя и го слави наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде със всички нас. Амин.
с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и църквата му в целия свят от сега и до века. Амин. Събота Господна, ви знае. Има ли видение? Да. Брат Петре, моля да ми простиш. За? Това сън, дето ти си паднал в трапа, аз и брат Павчо те гледаме, аз ти подем ръката, гледаме. Това ме изобличава, че не се молим както трябва за тебе. А, искам ти кажа нещо, нали? Че аз се сънувах сън също. Абе, важно е, трябва да си измахваме. Ама, защо ще те гледаме, а не ти помагаме? Не знам. Е, ама аз знам. Така си мисля, че знам, че нищо не знам. Поне ти се оплака преди... Изповяда го тук, че имаш немощ тук от преди ден. Да, да. И аз така само спомена към Господи и моля, дай сили на брат Петър. Той е в пост. И чух така. Аз не съм му казал да пости. Това го чувам, но не точно го казвам. Аз не съм му казал да пости. Така чух. Сега, дали от Бога или от Бога, не знам. Еми аз на последът не поста. Ти каза, че взела яде сам. А? Кога каза, че само взела яде? Не видиш тогава. Това беше преди да стигам. Е, килограмите тогава, да. Това го споделя, значи ако нещо бъркам да се разкрият нещата. Брат Пламен, за момент само, за секунди, така се мерва една стая с един полиро и свети, осветена стаята. Обаче като споделя за брати наши, полиси за брати, полиро е като че ли угасна и изчезва всичко. Кристиан. Кристиан, една метла изправена така нагоре и сега едно тук в тая е така събира паяжи. Метла събира паяжи. Това почна да иде вече. Като спомена за съживление, сега от Бога на Бога ми мина мисъл. Тая дума къде се намира в Библията? Какво значи това? Просто го споделям, да не сбъркам нещо. Има такава дума, но ще намерим къде е. Аз се търсих, но как ли за това да се търсим, сега се дърваме. И като споменат за управниците, ти оплакват се пред Бога, че се антихристи са. И идва ми един такъв стих, ама не го знам точно. Той е в притчи някъде. Сърцето на царя е като води и разказвам го и Господ го обръща. Господ го обръща. Да, налево и до дяло. Трябва да го видя точно този стих. Това чух, това казвам. И после искам само нещо ти да предам. Добре. Така, за брат Пламен. Да вижда един едномоторен самолет от тези, на които крилата са издигнати по-отгоре, мотора отдолу. Обаче сякаш самолета се смали до модел на самолет, но лети в небето. Отдалечи ли се или просто се смали? Молитвата, Пламене, да се много е намалела. При тебе молитвата. Трябва да го усилиш. Така, за брат Христо. Значи стои в един водоем в една лодка и нещо се наклони надясно да гледа и лодката се наклони опасно да не се обърне. Но не върви лодката, седи само в водоема. Също домашна църква, църквата дома. За духовно съживление на България един букет цветя. Вижте, букет цветя е добре. За сиромасите. Идва ми такава мисъл, когато църквите са празни и джобовете са празни. И за Михаил.
взета на сестра ти една кукла, клоун, кукла на конти, като от кукленията. Да, да. Еми той дявола го върти, не го как си иска. Това е. Казахи на сестра Марта, на Панчо се даде, че вижда бира, че пие и тя казва, наистина пие бира. Николай, психично болен, пие бира, пие лекарства и това го съсипа. Ма вика, какво да правя? Ма нема какво да правиш, нема да му даваш пари за бира. Това ще правиш. Така че, много често някои откровения са точни, верни и вярвайте ги. Е, някой път може и да не е верно, ама за това пък изпитвайте нещата. Ами добре, друг някой има и нещо. Аз това ги казвам, ако е нещо на Бога да бъде изобличен, ами да бъде така, да бъде ми изобличава, нали? Сега, какво ще правим зимата с отоплението? Господ да помага. Е, климатик има за мен, ама за вас.